Отвора на църквата е бил там, където е сега балкона. А отвора, през който се влиза днес, е пробит по-късно от френски учени, които са влезли да изследват стенописите. Стенописите са запазени основно горе по тавана. Ето тук, например, е целушката на Юдас, която той предава Христос на войниците. А това е тайната вечеря, която в тази църква е рисувана около 130 години преди тайната вечеря на Леонардо да Винчи в Милан. Отдолу е бил параклиса Свети Герасим Ардански. Тези четири пулея, които са в пода му, са от градите, които са стърчали навън и са поддържали пътеката, по която са влизали монастия. Легендата за Свети Герасим гласи, че той излекувал лапата на един лъв. Благодарност лъвът му позволява да го язди. Затова на западната стена е нарисуван как яздейки лъва. С група богомолци отиват на поклонение в Иерусалим. През 70-те години горе е изградена хидроизолация, за да не може влагата да се просмуква и да унищожава стенописите, а те след като са почистени, са покрити с специален лак и са заздравени краищата им, за да не се изромят. Thank you.
la chiesa, a gusto, tutto affrescato. Pago io, vai, sono 60. 60? Yeah. Pago io, vai. 16, no? 16. Yeah. No. 41. 41. 41. 41. Ah, 60. 4, 16. Thank you.
бошки. Сейчас образование пенсиета тоже. Тук е воровите, лесно са образовете. Я колко години зови дълбайте. Thank you.
Thank you.
Тук ти е много, да. Thank you.